Здравейте, скъпи приятели! Поздравявам ви с 55 годишнината от създаването на професионалната техническа гимназия Цар Симеон Велики в град Търговище, или познатия в целия град техникум по механотехника. Вече 25 години ние сме част от Симеоновото воинство и с гордост носим името на най-изтъкнатият български цар, Цар Симеон Велики. Не случайно експертите и историците определят периода на неговото управление като златен век в развитието на българската писменост и култура. Аз също възприемам престоя си в училището и периода на своето обучение в него като златен период за собственото си развитие, тъй като тук срещнах чудесни преподаватели и изградих изключителни ценни приятелства, които се запазиха във времето. Винаги съм изпитвал гордост да бъда част от най-успешното училище в града ни. Като връщам лентата назад в годините, си спомням колко силно съм се радвал да бъда част от футболния отбор на училището и да защитавам цветовете на нашето училище във всеки един футболен двубой, в който съм участвал. Както и да отстоявам честта на училището в различни училищни олимпиади и състезания. Радвам се, че в днешно време училището продължава да жени успехи, успешно да се развива, а негови възпитаници да печелят редица престижни международни и национални състезания. Благодаря на всички учители и педагогически специалисти, които през годините спомогнаха да превърнат училището в запазена емблема на нашия роден град. Поздравявам всички мои учители и съученици с празника на добър път!